9 села, разположили се на Деветашкото плато, очакват да напуснат групата на селата, които се наричат у нас изостанали. Карпачево, Крушуна, Горско Сливово, Деветаки, Брестово, Какрина, Тепава, Агатово и Крамолин съвсем скоро ще се превърнат в един оживен регион. И хората няма да живеят с чувството, че са забравени от Бога. Това вече започва да се усеща от няколко месеца. С началото на реализацията на проекта Прозорец към света, създаден от Сдружението Деветашко плато и финансиран от Norway Grants, норвежка програма за сътрудничество на обща стойност 121 000 евро, и с финансовото партньорство на общините Летница, Ловеч и Севлиево, вече започна изграждането на центрове за информация и услуги в тези 9 села на Деветашкото плато. Тях ще ползват местните хора за електронни и административни услуги, а също така и туристите, пристигнали в този уникален край на България. Те идват тук, за да видят пещерите и водопадите. Целта на информационните центрове е да се даде достатъчна информация на туристите, както и на жителите на селата и общината, за всичко, което се случва на наша територия. Освен това, тук ще бъде предоставена информация за възможностите, които предоставя територията на общината за хранене, спане и така нататък. Този карстов регион напред Балкана с лековит въздух крие в себе си много тайни на Деветашкото плато. А тук, под неговото било, може да се види цялата Дунавска равнина. Тук това место беше изоставено такова от времето, пустош си беше. И аз предложих екопътеката да се направи тук на тая местност на Гарваница. За една година успяхме това, което виждате, да го направим с подръчни материали, без да се влагат някакви средства. И туристите, които идват по Крушунските водопади, всичките ги насочват и минават от тук. Малко по-нататък е пещерата Маарата. От нея може да се слезе по шума на Крушунската река до Крушунските водопади. От милиони години ги има тези водопади. Сега, по този проект, туристите ще вървят по екопътека. Това място има историческа стойност. Легенди разказват, че от тук води началото си Търновската книжовна школа на патриарх Евтимий. През 14 век в пещерите са живели и медитирали монаси. Ето издълбаните места за сядане в скалите. От тук те са тръгвали за Велико Търново. Много неща могат да видят туристите. Скоро тук ще има осветление и малка туристическа инфраструктура. Пътеки, мостчета, пейки. Повече места за отдих за всички, които са тръгнали нагоре към пещерите и водопадите. Няколко двойки орли-змияри живеят в близост до Крушунските водопади. Те са записани в червената книга. Ей там гнездят отсреща в скалите. Орелът се е наричал Крушун и затова водопадите се нарекли Крушунските водопади, а близкото село – Крушуна. Все повече туристи идват да видят това уникално природно творение и да усетят водния хлад на пръските. За всичко това ще научат туристите, ако посетят който и да е информационен център в 9-те села. Процес на строителство е туристическо-информационния център при кметство Крамолин. Процес само след 2 дни ще дойде бояджийската бригада. Имаме ремонт съвсем малко по инсталацията. Ще бъде оборудван с бюра, столови и компютри, 4 или 5 компютъра. По проекта Прозорец към света, общините Летница, Ловеч и Севлиево предоставиха помещения за тези центрове. Тях ще стопанисват секретарите на читалищата. Купуват се мебели, компютри. 9-те села на Деветашкото плато се свързват със света чрез интернет. Баби и дядовци се обучават за работа с компютър. И така, още на първия ден, най-възрастният жител на Карпачево, 87-годишният дядо Илия, влязъл в Google, а на третия ден вече е говорил по скайпа с приятел от Аржентина. Така, с тези норвежки пари по проекта, повече от 2500 души от региона ще се свържат със света, чрез компютрите и интернет. Глобуса излиза и оттам излиза вече
земната кълба и търсиш по целия свят какво. И Карпачево включително. 9 офиса, 9 центъра в 9 села. Те ще работят и в събота и в неделя. И около сградите на читалищата ще има безжичен интернет. Затова туристите ще видят табела, а през седмицата в тези центрове местните хора ще могат да получават административни и електронни услуги. И всичко по проекта става прозрачно. Наистина е вълнуващо, когато видиш как 70-80 баби и дяровци от 9 села на Деветашкото плато обличат най-новите си дрехи и тръгват към Ловеч за пресконференция. Самите те предлагат какво да се прави, а и как да се случи. Тези хора, макар и доста време след работоспособната си възраст, имат самочувствието, че работят и променят своя край, а ги чакат още задачи. Когато норвежката партньорска организация им разкаже как тя организира различни форми на отдих на открито, когато им покаже различни модели и продукти за отдих и туризъм в Норвегия, едва тогава ще започне истинската работа по съживяването на региона на Деветашкото плато. Тогава хората от община Летница, например, няма да казват, че едно единствено предприятие е работещо в момента и им дава сигурност – Уолтопия, фабриката за производство на катерачески стени и алпинизъм. Тя е водеща световна фирма в своя бранш, строи на няколко континента и единствено дава работни места в община Летница. Много скоро хората и от Летница, и от другите две общини, Ловеч и Севлиево, ще казват така: ние имаме развит селски туризъм за опознаване на дивата природа. Ние имаме зелени училища, летни училища и много селски къщи за гости. Впрочем, на това как да посрещат гости им предстои да се научат местните хора от 9 села на Деветашкото плато. И отново по този проект. Отново в партньорство с норвежците.